Здравейте, приятели! Това е трета част от най-лудото ми приключение по Дейзи. Малката хижа в гората вече е огромна, а в тази част ще има изключително много PvP и екшън. Наслаждавайте се! Така, нов ден, ново начало. В последното видео не успях да заснема, с Авера тичахме из гората. И това е след King of the Hill. Тичахме из гората към базата и просто двама ни ампушнаха и ни убиха за една секунда. Да, съвсем случайно се набихме на тях, не ги видяхме, беше доста кофти. Сега, какво мисля да направя? Може би да мина през болота. Не, пускам се към болота да ева. Така, сега да скаутнем къде точно е тази крадечка. Виждам там един бункер. Няма около тага ми бункер, обаче да ева. О, кола! Някой караше като изрод с тази кола направо. Минал тук с 300 бако. Лар взех, бе, брат. От болота стрелят по колата. Предполагам. Карел, Лар. Това, брато. Мисля, че е баш на болота Ерфилда този кейрум. Пак мина кола. Спират до мене. Де са, бе? Убих един в кола. Бро, там мали и тия са гернати на козирката. То Памс има яко убия, не знаеш. Вой! Кой е другия? Нема друг. Сигурно има друг. Тихо. Убирай го. Тихо. Нема гер в колата. В това има някакъв гер. А не кой знае какво. Това има златно яйце, не опукали. Това не беше толкова джуси, брато. Аз мога да взема колата и се тръгна с нея направо. Ама колата, дето тръгна на другата посока, беше друга. Не, гета, what the fuck, какво правя, бе? Колата е едно. Не се отваря вратата. Отваря се. Даде ми друг такова. Моля, брат, Гера е супер траш, заклевам се. Това не беше Word, One Bit. Он е Бъмс, дали няма да дойде за ревенч? Брато, някой отгоре на дърво ли кемпи на касата? Какво чувам? What for? Daisy, fix your game, please. Или някой включи за... Да, ето какво чувам. Бамс. Тичаше зад мен. Не, брат. Тъмън ти викам това да не се върне за ревенч. С тия златните работи. Чупито, да. Златните работи за тапърчето. Heavy сейф, какво има в него? Че добре, бе. 3 райфъл слота, 4 пистолета и 200 слота отделно надолу. Добре. Вистово, Комарово, разстоянието е до Вистово 3.4, до Комарово 3.9. Мисля, че това е прекрасен начин да започнем деня днес.
ли имаш и това чудо? Изчезваме. Отиваме към Кейв. Марл. Трябваш... Доста. Ще изглежда като кръст. Добре. Раница, вест. Яке не може обаче, бе. Може да се сложи вътре в бакпака цяло. Това май го рязах вече. От там. Окей. Окей, мисля, че е окей. Найс. Добре. Точно така. Найс. Изглежда, че реколтата е готова и с Авера сме на път да направим доста пари. Обаче не липсваха няколко неща, които предстои да намерим по-натам.
ми. Ще обиколя тук малките колибки. Хели краш ли, бе? What the fuck? Кейсовете при него май са отворени. Кой това вътре, бе? Някакъв бял гир. Да, не е лутнат. Добре, това е доста добре. Отвори се, ако обичаш. Това. Добре. Трябва да има ключ някъде. Трябва да има ключ някъде. Що ми се струва, че няма ключ никъде? Това няма как да е всичко врато. Не, това определено може да е всичко. Трябва да има ключ. Гръм от все тая човек. Стигаме как няма ключ. Гръм голф. Фак. Много странно. Добре, прибирам се до базата да оставя тия работи. Дано да е нещо добро. Това има натам. Да Дейзи Лайф, я му каза, че ще го убием като копале, ако го видим. Ще го убием like a bastard. Еми тагвам черно. 37 от нас. Искаш да ударим черногорско комарово? Да. Нямам никаква храна. Обаче. Трябва да държиш това в ръце или просто трябва да е в тебе? Има някакви умрели оръжия. Те какво има? Чай да видя. Екзотик оптика, брат. Фал. 2 фала. Брат, това е джулс, бе. Ти лут ли си? Да. Ми прибирай. Добре, и сега отиваме на другия атак и там. Комарово дето е. Аз тръгнах първия път да се качвам, между другото. Добре, си взел това за Комарово. Аре бе, няма ли да се обади някой от некъде да му фърва шапката, бе, да еда. Craving for PvP at this point. Нещо интересно предполагам. Да, даже и трябва не върши. Ама мърдай налево надесно, брат. Ти си най-изи снайпър от сервера, честно ти казвам. Те троичица, найс. И пак няма ключове, брат. Виж вътре. Това е щупено, Хели, мога да се влиза вътре, май. И пак на фул с оръжия, които не мога да продадем. Аз тия мога да ги продам в мене деца. Аз ще ударя сигурно 200 така човек. Само гледай какво става. AK. Бам, бам,
Още един. Още един. Така. Добре, всичките пари си в мене, това е хубаво. $43K е FNP90. Взех 205K. След много успешна продажба на оръжията, които бяхме събрали, решихме да се пуснем до алтар, тъй като там спамва най-хубавия лут в сървъра. Бе, мога да ти трябва това, да знаеш. Това е някакво nuclear facility, така. Много чанти друг. Брле. Какво? Експлозиви, брат. Найс. Какви експлозиви си намерил? C4. DVL. Честно. Да, брат. Снайперчето. Той е май 338. Или 408. Дрончета. Това е много интересна зона. Яла. Остави го някъде да го взема, това и вземи лъпките си. Така, ти вземи фала и магазина за него. Добре. Буквално ети това, ети твоето оръжие. Ти си наслужил някаква оптика. Еми, да. Чай да... Сега ще я върна. Че не ми трябва. Айде, бързи. Взел съм те четвърта. Айде, го. Ете бе, дир 5. А5, чай да си го сложа тогава. Да. Сменям. Това пауч. Раземи го да. Готово. О, има нещо на него. Айде. Ма чакай, че аз имам експлозиви у мене. Добре, фърляй ги. Фърли DVL-а. Да го тествам. Но това мога да сложи колдък. Има бата, има някакви работи. Ама то така. Тома и това излиза от къщата, бе. Не излиза. Чай да видим. Да, не се вижда, окей. Шано, шано. Има някой вън. Как бе? Да. Бих го. Падна, идвам. Бих го. Ама едва ли я сам. След като убих случайен играч до базата ни, чухме адски много изстрели недалеч от нас и решихме да отидем да проверим. 300 метра от нас. Не бе, тук вляво е трейдера, ама няма СЗ. Оп, е там. Много близо, да. Възможно. Те са двама, така че внимавай. Сетнали са амбуш някъде, брато. Не се набивай като идиот. По-скоро да фланкнем и да видим откъде точно става цялото нещо. Трейдър кемпът ли бе, брат? Да бе, брат. Бати копалетата. Там няма как да ида и да проверя какво става. Много гори са. Не се набивай, те са сетнали амбуш двамата, ще убият просто. Фанали са някакви позиции, щом толкова хора избиха, брат. Това беше Хели. Много далече. Его е копалето. Чакай, не съм там, не го виждам. Ето готово. Отва, не ги виждам, бе. Тебе те виждам, ама тях не ги виждам.
Те са няколко склада там, брат. Честно. Да, пребегаха много хора. Изведнъж стана като поле да го е, викам, не. Оп, ето един. Тича. Пращай го. Ей. Ай, това трябва да се презарежда след всеки изстрел ли, бе, маняк? Бати, трябваше семи ауто, хуя ми, Янко, той е Т5 фул, внимавай, тича насам. През това поле. Семи ауто, хуя ми, Янко, брато. Идва, близо е. Отleво. Ударих го. Близо е до тебе. Не знам, изгубих го. Оп, десно. Брат! Аре бе, как не сте? Нямам патрони. Де убиха ме. Брато. Ударил съм го 2 пъти с тапър и един пълнит. Същия, дето и тебе. Бабе. Да, явно понякога DayZ играчите имат огромен късмет. Двата изстрела бяха точни, но, уви, минаха на сантиметри от целта. Прибрахме всичките дрехи, брато. Пукали са ни като мърши. Аз сега ще опитам да налаза хелито, поне някакъв малък уин след големата загуба. Мали, ебах ти полето, брато. Ако оцелея, ще е добре. Collectibles доста. Т3 хелм. Мисля, че оръжие като това, където не уби с него друпна. Но нямам време да видя. 2 GP-та, Gunpowder, златно яйце. И вътре какво има? Оп, има хубав армор, много хубав. Доста по-хубав от моя сигурност. Ключ да има, ключ. Ами няма, брато. Няма ключ. Не. Тук ли ще се бъдва? Патрони. Ще обиколя малко. Мале, 2 тир 4 ли, бе? Изчезвам. Първата. Горе има още. Чембъра не може да го сложи на това видео. Бе, мисля, че е време да пахнем. Аз така ще направя неща работа. След това, скъпи приятели, съвсем случайно открих глич, писа ми главен админ. Наложи се да апдейтнат модовете на сървъра и не смятам да ви покажа какъв е глича, защото не съм сигурен дали все още е оправен. Не се напушвай, че ще ти стане... Тия ще правят бейсбилдинг апдейт. Виж, брат, заради мене. За какво ти викам липсва тази ванила? Защото там хората умират по-лесно. Много по-лесно. Дали не чух някакъв хръстелак покрай мене?
Да! О, шит! Видях го. Честно ли? Да, брат. Убили те? Не. Видях го да тича до базата само. Не го видях къде отиде. Въпросният играч така и не беше намерен. Обиколихме със Савера района покрай базата, не го намерихме, тичахме към трейдера, евентуално да го хванем, но не го видяхме никъде и продължих да се строя базата. Да, между едни малки блокчета е. Тия пирони. Прекрасно, защото днес изхарчих 2. Чай само, че лутвам тук. За нещо интересно. Не е лутван, брат. As usual. Добре, да ходим към... Комарго беше другото, нали? Бержино на картата. NV съм го кръстил. Ще налазим ли лодката така набързо? Лутнатичко е. Всичко. Отдал. Ами, АК-104, нищо интересно тук. Не ми обрали са. Тъй като гледам. Човек има тук. Къде? Идва. Ти го стопи направо. Има вътре все. Още ли бе? И аз убих един. Добре. Ти ли да свичваш вебки до мене? Да. Окей. Има слушател. Опа, мога да ти фърва ефак. Аз имам по-само. Добре. Затвори се. Та направо през вратата го издрънках, братъл. Не е отворена, бе. Да. Мога да чекнем полистейшъна преди да го отвориш това. Това на бокс нещо. След малко ще чекваме явно. Да им беше на тия базата, дето той да ходя ден като го отваря това. Е, тук някъде в него имаше една база. Еба, това някакво оръжие, добре. Да. Обратно, а? И вратата се е затворила веднага. Бързо се резка, значи. Мислех, че седат някакво време, бе. Не час, два нещо. Трябва да се, защото много пъти съм минавал и съм виждал, че са отворени. Възможно е, може да направим един бърз обръвач. Че ни трябват килчета. Поне по-копане. На някой куча наистина малко. Оп, има. Е там, дето, е там. Гили, тича, ето го. Това друго, бе. Е, там на това има друг. Чакай. Внимавай, че той е жив. О, това стреля стапър, брато. За малко да ме закове. Тия са тежки.
Тия са много Сега. тежки. О, виждам го. Е, там отгоре е. Ех, малица. Не го виждам вече. Е, там отгоре на брега беше. Какво направи, бе? Явда. Първа димка. Тия са сериозни, брато. Да, маля, он е на промо щупи за докато тръчиш. Дай да тичаме насам по-хубаво. По-ниското. Той мога да фанфа и той да знаеш да се набиеме. Знае какво се случва. Почти ме закова, брат, докато тичах странично, почти ме закова с този снайпер, честно. Знае какво се случва, копадото. Така че мога да сгънеме. Един от тия двамата, дето са то уби, беше то стаперът. Ага. Ма те много се кемпат на балота, брат. Те са пълни Знам. пътняри там. Ама мен ми харесва балута, мен ми харесва, защото винаги има пикопи, брат. Ми трябва такива за тия квестове. Сега този квест ще ми даде 2k XP май беше. Което е перфектно. Ще стана на 12 и нещо. Пак такова. Взимай семките за трева и се чупи и медицината и това е. То няма и много медицина. Най-вероятно е и то. Айде бе, кат фигър намерих бе, бара. Найс. Тя ни трябва. Абе, това банка ли е? Кой е това? Пусти. Трябва ни да. Това е едно от правилата на Дейзи. Късмета не трае вечно тук. Един трейдър рън и си заминаваме. Я виж дали някой ти е купил патроните. Чакай, сега ще кажа. И така, скъпи приятели, завършва третата част от нашето приключение. Имаме огромни планове за четвъртата част, така че може да ме последвате и stay tuned!